Аз съм Флекси и днес ще играем Терария. Само да се изтегли. Ох, моята стая е шумна, защото отгоре има едни хора, които са си пуснали телевизора много силно. Да. Както виждате, това е много интересна игра, поне за мен. Не съм я играл до сега, но съм гледал клипове как се играе. Ако искате да разберете някой, който я е играл и да му гледате клиповете, той няма много клипове, един само, но е доста дълъг. И моите ще се дълги, обещавам ви. Започвам тази игра, защото не може да играя само Майнкрафт. Затова Did Fact. Разгледай Build the Инди пясък. Приключението в момента на Android. Сега се инсталира. И скоро ще играем. Да, ето готово. И сега започваме. Да, започваме. Така. Давай. Не знам какво става сега. Върти се. Виждате ли тази въртележка? Съжалявам хора, но сега е много късно. 1 часа сутринта е. Ще я кача към обяд някъде. О, нещо стана. 60, 70, 80 и 4 и 6, 94, 100. 505 Games. Reload. Ще купя играта, но не знам кога. Добре, чакай да се махне.